Здравейте, приятели! В този урок ще разгледам същността на темите в WordPress, инсталацията на нови теми, избора на тема за сайта, настройката на темата и изтриването на теми. Нека да започнем! В момента се намирам в началната страница на дашборда. Сега трябва да отидем в менюто за администриране на темите. За целта кликнете на Appearance и изберете Teams. Ето така изглежда това меню. В него виждате всички инсталирани теми. От тук можете да настроите текущата тема, да изберете друга тема, да инсталирате тема и съответно да изтриете тема. В момента курсора на мишката се намира над текущата активна тема. Виждате нейното наименование и статус, в случая той е актив, както и кратко превю в квадрата. В този квадрат има и два бутона – Team Details и Customize. Първият ще даде повече информация за темата, както и някои опции, а вторият ще ви позволи да я настроите така, че да пасне на визията на вашия сайт. Нека да започнем с Team Details. Сега ще кликна на този бутон. В удобен прозорец се появява кратко превю на темата, нейното описание в детайли, упоменаване, че това е текущата активна тема, тагове за по-лесно откриване на тази тема в менеджера за инсталиране на темите, него ще го разгледаме след малко, и долна лента с бутони за настройки. Първият от тези бутони се казва Customize и той играе същата роля като своя съименник от преди малко. Малко по-късно ще го разгледаме в детайли. Сега курсора на мишката се намира над следващия бутон. Той е кръстен widgets. Кликайки на него ще попаднете в страницата за управление на вашите добавки към темата, като това е един от начините да достигнете до нея. Ще се спрем малко на тях малко по-късно. Следващият бутон се казва Menus и той ще ви отведе страницата за настройки на менюта на WordPress. До него е бутонът Header. От него ще можете да промените текущото заглавно или така наречено хединг изображение за вашия сайт. Последният бутон от тази лента е озаглавен Background и той ви дава право да настроите цвета на фона на вашия сайт. Должен съм да спомена, че в зависимост от темата, която е активна в момента, тези бутони ще са повече или по-малко на брой, като това се определя от възможностите на самата тема. В случая тази тема разполага с тези бутони със съответните настройки. Сега курсора на мишката се намира в горния ляв ъгъл на този прозорец. Там виждате две стрелки. Едната е активна, а другата не. Чрез тези стрелки можете да разглеждате инсталираните теми подред, без да ви се налага да затваряте прозореца. Това е направено с цел по-голямо удобство. Нека сега да кликнем на активната стрелка към следващата подред тема. Ето тя вече се зареди. Тук виждате подобна информация както преди малко, с единствената разлика, че лентата с бутони в долната част на прозореца е по-различна. Там има само два бутона. Единият е кръстен Live Preview и той ви дава уникалната възможност да видите как би изглеждал вашия сайт с тази тема, без да ви се налага да я активирате. Разбира се, това Live Preview е ограничено до известна степен, след малко ще видите какво има предвид. Бутонът Activate ви дава възможност да активирате темата и респективно тя ще замени текущата активна тема. Нека да кликнем на Live Preview. Ето, нашият тестови сайт в момента е представен в цветовете на новата тема. А сега нека да се спрем над менюто с настройки в дясно. В горния му край виждате бутона Save and Activate. Чрез него ще можете да запазите всички промени, които ще направите чрез компонентите на това меню и респективно ще можете да активирате темата. По-долу виждате кратка информация, че в момента преглеждате тази тема, както и нейното наименование. Съдържанието на това меню малко или много преповтаря функциите на бутоните, които разгледахме преди малко, както и опциите в менюто в Appearance в дашборда. Респективно, те се различават в зависимост от темата и в случая ще се спрем на част от тях, но съвсем накратко. Просто защото няма смисъл да разглеждаме в детайли всички тези менюта. Поради проста причина, че темата, която вие ще изберете, може да бъде с коренно различни настройки. Първият е компонентът, над който се намира курсора на мишката в момента. Той дава възможност да редактирате цветовете на тази тема. Кликайки на него ще видите настройките, за които можете да го използвате, а именно задаване настройка за цвета на заглавието, настройка за фона, за съжаление няма да може да видите в този превю режим, освен ако не разполагате с широко форматен екран. По принцип фона се вижда зад основната структура на сайта,
Като в зависимост от настройките на темата, този фон може да бъде скрит изцяло, може да бъде, да се отдели по-голямо внимание, т.е. да по-голям акцент да падне на него. Това ще се спрем в по-нататъчни видеоуроци, в които ще говоря конкретно за какво може да използвате бекграунда на вашия WordPress сайт. Сега ще задам някакви примерни цветове за тези настройки. Ето, виждате какви цветове избирам. И в общи линии мисля, че разбрахте за какво се използва това меню и съответно как. Пак казвам, в зависимост от темата, която вие ще разглеждате, т.е. на която вие ще дадете live preview, тези компоненти във въпросното меню ще изглеждат малко или много по различен начин. Нека сега да затворим този прозорец. WordPress ви предупреждава, че направените промени ще бъдат изгубени, ако не ги запазите. Сега сме отново в менюто с наличните теми. Курсора на мишката е над втората подред, тази, която разглеждахме преди малко. Виждате, че може да отворите прозорец с детайли за темата, както и да я активирате и съответно да я разгледате приложена за вашия сайт, така наречена Live Preview режим. Но нека сега да активираме една от наличните теми, в случая не желая това да бъде втората. Ще се спра на третата подред, която е кръстена 2013. Кликам на бутона Activate. Обърнете внимание, че WordPress ви уведомява, че темата е активирана и ви дава възможност да разгледате вашия сайт. Също така активираната тема се нарежда на първо място в списъка, а предната активна тема се измества след него. Сега ще разгледаме сайта и ето виждате как изглежда той с новата активна тема. Нека сега да я настроим. Ще избера Customize Admin лентата в горната част на екрана. Както виждате, тази тема е сравнително семпла, поради което броят опции за настройка е сравнително малък. Сега ще сменя цвета на заглавието, т.е. цвета на тайтъла. От Header Image виждате какви опции са налични за смяна на заглавното изображение на сайта, така нареченото Header изображение. Widgets, това са добавките, тях ще ги разгледаме след малко. Static Front Page ще ви даде право да настроите статична начална страница за вашия сайт. Не желая да съхраня промените и затова излизам от това меню и съответно кликвам на Leave Page в появилия се диалогов прозорец. Нека сега да се върнем при темите в дашборда на WordPress. Customize в менюто Appearance ще отвори настройките, които разглеждахме преди малко. Нека сега да кликнем на Widgets. Виждате наличните добавки за текущата тема. Когато развивате вашия сайт, инсталирате плагини и нови теми, броят на тези добавки ще се увеличава. Но out of the box получавате тази съвкупност от widgets, които да поставите чрез drag and drop в някои от widget зоните на текущата тема. В случая разполагаме само с две зони – Main и Secondary. Виждате, че в Main зоната са налични някои добавки. Можете да ги премахнете също чрез drag and drop. Също така може да поставяте по повече от един widget от даден тип. И съответно, пак чрез drag and drop да промените реда на уиджетите. Сега ще демонстрирам как може да добавите една от най-простите добавки – текст уиджета. Както е проста, тази добавка може да ви позволи да добавите различно съдържание, т.е. не само текст. В случая говоря за HTML код, за картинки и друг вид съдържание. Чрез drag and drop аз поставям този текст уиджет в main зоната. Веднага се отварят настройките за него. Въвеждам примерно заглавие и основно съдържание. Сега ще кликна на бутона Save, за да запазя промените. Нека да разгледаме нашия сайт, за да видим къде се е появил уиджета, който току-що поставихме и как той изглежда в текущата тема. В случая мейн зоната е в долната част на темата и ето виждате нашия текст уиджет. А сега да инсталираме нова тема. За целта се връщаме в Team секцията от Appearance и кликваме на зоната с големия плюс. Отваря ни се менеджера за инсталация на нови теми. Той прилича много на менеджера за управление на инсталираните теми. Виждате възможност за избор от Featured, Popular и Latest теми. Респективно може да зададете и филтър за фичър резултатите, т.е. какви фичър теми желаете да виждате.
Аз в случая ще избера една произволна тема, която попада в featured списъка. Нека да видим. По-добре да бъде responsive тема. В случая ще избера тази. Да, нека да е примерно тази. Виждате, че задържайки курсора на мишката над нея, ще можете да видите детайли за нея, както и да видите как тя ще пасне на сайта ви, без да се налага да инсталирате и респективно активирате. Тоест така наречения Live Preview режим. В случая аз искам да направя това и ще кликна на съответния бутон. Ето така ще изглежда нашия тестови сайт с тази тема. Нека сега да инсталирам. Кликвам на съответния бутон. Виждате как протича процесът на инсталация. Темата вече е инсталирана. Сега можете да направите отново Live Preview, да активирате или да се върнете към менеджера за инсталация на нови теми. Нека да я активираме директно и да видим как ще изглежда сайта с нея. Ето виждате как изглежда сайта. А сега да се върнем в админ панела. Обърнете внимание на новата секция в Appearance. Тази тема има свои уникални настройки, които са обособени в отделен менеджер. Повечето теми за WordPress имат такива настройки, които ви позволяват да постигнете чудесни резултати бързо и лесно, без да ви се налага да разбирате в детайли от CSS, HTML, PHP. Ще премина набързо през текущите настройки за тази тема, просто за да имате предвид какво може да очаквате. В бъдещите видеоуроци могат да се спрънат настройките за конкретна тема и да направя конкретен урок за дадената тема, т.е. пълно ръководство под формата на видеоурок. Но в случай няма да направим това. Затварям този менеджер и искам да разгледам Editor секцията, която е в Appearance менюто. Този едитър ви позволява да редактирате кода за дадената тема. В случая това е текущата тема, която е активна. Тоест тя е сложена в подразбиране. От него може да изберете и друга тема, която да редактирате. Вдясно са файловете, които следва да бъдат редактирани. Текущият отворен файл е style.css. Виждате как изглежда той. Нека да изберем един друг файл, който да редактираме. В случая нека да е header.php. Ето виждате как изглежда и този файл. В падащото меню вгоре, в дясно, виждате, че може да изберете директно коя от инсталираните теми да извършите редакция над конкретния файл. Темите на WordPress в 90% от случаите, да не казвам, че може би в 100% имат еднакви файлове. Тоест, ако изберете header.php, може да изберете за коя от инсталираните теми да редактирате въпросния header.php. От долното падащо меню, което се намира под едитъра, може да разглеждате документацията за дадена функция. Толкова за този едитър, по-нататък ще говорим детайли за него в по-следващи плейлисти. А сега нека да изтрием тази тема. За целта ще се върна към менеджера с темите и ще активирам първоначалната тема. На бърза вметка, ако изтриете текущата активна тема, WordPress ще активира автоматично темата, която му е по подразбиране. Но нека да не правим тази гимнастика в момента. Активирам първоначалната тема. След това кликвам на детайли за новоинсталираната тема, както виждате, тя вече е на второ място. В появилия се прозорец избирам Delete. Потвърждавам чрез ОК. И готово. Темата вече е изтрита и WordPress ни уведомява за това. А сега набързо да се спрем на менютата. Трябва да знаете, че както всички изброени по-горе елементи, така и менютата са зависими от активната тема. Нека да разгледаме опциите за създаване на менюта за тази тема. Избираме Menus от Appearance. От тук може да създадете ново меню. За целта трябва да го кръстите по някакъв начин и трябва да използвате полето Menu Name и да кликнете на Create Menu. Ще направим това след малко, а сега нека да разгледаме Screen Options. От тук може да контролирате какво ще е видимо за бързо добавяне в менюто, както и по-задълбочени настройки за самите менюта.
Затварям Screen Options и сега ще задам едно примерно меню. В него ще добавя единствената налична страница, която съществува на нашия тестови сайт. Обърнете внимание на настройките за това меню. Именно те са част от нещата, които зависят от текущата активна тема. Добавих страницата и тя вече е налична в менюто. Кликвайки над местоположението й, аз мога да осъществя по-нататъчни настройки и респективно да изтрия този компонент от менюто чрез Remove. При наличие на повече компоненти за менюто, вие ще може да ги пренареждате чрез drag and drop, като съответно създавате под менюта, т.е. едно ниво по-навътре, под главното меню и така на няколко нива. Другото, което в момента е налично за добавяне, е линк. Той може да бъде вътрешен или външен. Виждате как можете да добавите неговите елементи. Съответно, той ще се появи като компонент в менюто. Или някоя от наличните категории. Когато сте готови, трябва да кликнете на Save Menu. В случая няма да правя това, а ще разгледам таба Manage Locations. В него е вторият компонент, от който зависи функционалността на менюто спрямо текущата тема, а това е именно неговото разположение. Тази тема дава възможност за главно и Social Links меню. Толкова за менютата. В бъдещи видеоуроци, когато имаме повече страници на разположение или респективно правя видеоурок за конкретна тема, ще ви демонстрирам някои трикове с въпросните менюта. Целта беше в случая просто да видите как може да създадете едно базово меню, което да се появи на вашия сайт. С това този видеоурок завърши, приятели. Към момента на записването му се появи най-новата версия на WordPress 4.2. В нея ще има допълнителни възможности за темите, които ще разгледам в последния урок от този плейлист, в който ще ви покажа и как се осъществява апгрейд на WordPress. Ако текущия урок ви е бил от полза, може да го споделите в вашите социални мрежи. Съответно, ако имате въпроси, не се колебайте да ги отправите чрез коментарите по-долу. До нови срещи, приятели!